Сбора от теми, които сме подбрали в книгата, е огромен, казва Живко Иванов. Българското писане, включително и моето, скрива романтичното и търси своята сила в иронията и сарказма, но един от най-важните въпроси сред кориците е каква е миграцията на идеи от Европа към нас и има ли обратно движение на културни послания. Идват времена и на двупосочни движения, на двупосочни контакти. Не само ние има какво да възприемем от Европа, но и Европа е дошло време да научи повече за нашите богатства, които самите ние трудно откриваме или прикриваме понякога, да разкрием характерните черти на характера, на начина на живот, на това, което ни харесва и да го отстояваме, за да можем да кажем на европейците: ето, ние сме такива, харесваме се, ако и вие не харесвате, тогава можем да го правим заедно. Авторът не е намерил точните отговори за развитието на нашата народопсихология, но знае, че трябва да търсим отговорите дори в спор с героите от българската класика, които сякаш постоянно опитват да прекрачат границите на литературната реалност. Байган е жив и здрав. Ние често гледаме през неговия поглед на света и в едната и в другата посока. За съжаление, аз смятам, че Байган е злия гений на българското и колкото повече спорим с него, колкото повече го опровергаваме, толкова повече, така да се каже, подобряваме качествата на националния характер. Живко Иванов напомня, че българският характер е много разнообразен в проявите си, но не приема идеята, че сме единствени и неповторими на картата на Европа.